сме BGame11, днес ще имаме клипове онлайн. Така, клипът, който ще правя, тази игра е във Facebook, която се казва Dead Trigger. Тя е много известна онлайн игра. Okay. Ето тук ще гледам. Не знам сега дали е с снайпер или с картечница. Но се надявам да е с картечница. Хайде, мисия към силите. Ето така. Добре. Това е едната игра. Това беше едната игра онлайн. Така. Следващата игра, която вие можете да играете, е тази игра, която ще Империя. Така. Това е много яка игра. Ето Империя онлайн. Ще ви покажа изображение, защото нямам време да игра. Така. И ето картини. Може да си правите войски, тук и абсолютно всичко. Така. Следващото, което може вие да знаете, е Good Game Imperia. Така, ето. Тя е много лесно познана игра. Първоначално започвате като много слаб, здравейния град, здравейния замък, тя съм играл на Android, на компютър, онлайн, с мои приятели. И също така, след месеци наред, става това. Това е нещо като Clash of Clans. Почти абсолютно същото, обаче Clash of Clans е много по-забавно. Също така, може да влезете, пишете King. Това да се пише. Не е така. Може
може да влезете, което може да играете Бело, 70, 358, покер, табла, каквото ви се решите, просто пишете Джаги и ето онлайн безплатни игри, също покажа изображения. Не е точно това, което аз си мисля, ама все пак да се го игра, това не е точно мисля. Ето, играй безплатни онлайн игри. Вътре може да се логнете, може да ви каже една парола. Значи пишете NAISE, т.е. NAISE и парола 321. Така, това може да ви е паролата. Ами, това са игрите, които мога да ви кажа онлайн. Това беше от мен, този клип. Аз съм BGame11 и до другия клип. Абонирайте се за моят канал.